Dombrowskis, first of Dombrowskis, congratulations. Първо, поздравления за успеха. Look at it. It's a big result for Ludogorets, but голям успех за Лудогорец. We know how difficult it was. Сметка, обаче, колко трудно бе реално през вашия поглед. Difficult, you know, беше много трудно. Шампионската лига. Няма как да очакваш различни двубои. В крайна сметка, ние реагирахме добре, след като инкасирахме за един на един. В крайна сметка, в края на деня, ако се върнем назад, реализирахме хубави попадения, особено второто попадение. Обърна нещата обратно в наша полза. Ние очаквахме те да се отворят, да започнат да играят по-настъпателно и това се случи. В крайна сметка, аз мисля, че това бяха два много добри двубоя за нас. Мисля, че Мура пристигна днес организиран с план, накарани да се почувстваме дискомфортно, да ни бъде трудно. И макар да поведохме в резултата през първото полувреме и да имахме ситуации, с които да отбележим втори гол и да решим изхода от двубоя, те определено ни оказаха голям отпор. Може би на нас не липсваше в моменти малко енергия, острота, решителност. Ако погледнем към статистиката и показателите на нашите състезатели относно това, което са показали като физически данните, със сигурност днес и времето бе доста тежко и повлия на това. В крайна сметка не ни позволи да сменяме толкова често позициите си, да бъдем по-гъвкави в предни полета, но най-важното за нас е, че в крайна сметка успяхме да си гарантираме европейски футбол до декември. В крайна сметка обаче имаме още една възможност да направим следващата крачка по пътя към групите на Шампионската лига. Бели Лудогорец една идея по-спокоен за това, което му предстои, след като поведе в резултата. Защото освен позитивите, за които споменахте, видяхме и някои пропуски от тима на Лудогорец, особено след 64-та минута. В крайна сметка, ние отбелязахме много рано в хода на двубоя, още в четвъртата минута. Напълно логично бе да имаме възходи и падения в следващите етапи от двубоя. Както ви споменах, имахме добри възможности, които трябваше да използваме и да поведем с две попадения напред в резултата. В крайна сметка, имахме ситуации, в които не се справихме добре в прехода, който правихме, в други пък го направихме добре с топка в крака, но това са неща, които се случват в хода на двубоите. Важно е да можеш да управляваш успешно тези процеси. Имахме ситуации, в които дори на Кахлина му се наложи да се намесва, да спасява. Това обаче са моменти, ако щете на късмет, ако щете на организация. Неща, които вероятно се случиха, защото мислехме малко повече за атаката, как да отбележим второ попадение. Но в крайна сметка, ние вярвахме, бяхме уверени, че ще стигнем до второ попадение. Ако бяхме повели с 2 на 0, ще е доста по-лесно. Това е истина. В ДНА, в ДНК-то на Лудогорец се да опитва да вкарва толкова, колкото може повече. Рано е да правите анализи. Но кои са бележките, които трябва да се вземе Лудогорец от днешната среща? Уроците, които трябва да научи? Най-важното е да не сваляме кръка от педала на гаста, когато отбележим да се опитаме да го направим втори, трети път. Отново, разбира се, с риск да се повторя. Доминация с топка в крака. И владение на топката около 80%. Е нещо добро за нас тогава, когато владеем топката, когато сме уверени, когато обхождаме вратата на противника и ние чувстваме, че държим двубоя в наш контрол. И аз съм щастлив именно за това, че в крайна сметка успяхме да отбележим и три попадения. Преодолахте две трудни препятствия в Европа, едно в FBET Лига вече зад гърба ви. Работата за Лудогорец
далеч не е свършена, но като че ли успяхте да стартирахте добре и да изградите един добър тим през този сезон. Най-важното за нас е да изградим една добра група от футболисти, която да може да доминира с топка в крака, да владее двобоите в голяма част от тяхното игрово време. Мисля, че ние стартирахме добре, представихме се на нужното ниво, за да спечелим тези двобои. В крайна сметка, обаче, в двобоите от Шампионската лига ние трябва да бъдем дори една идея по-убедителни, по-умни, ако щете. Няма как да игнорираме грешките, които сме допуснали. И със сигурност още от утре започваме да работим над тях, за да се подготвим за следващия ни двобой, който е не по-малко голям. Имахте официални двобои в Европа, в България. Надали често ви задават подобен въпрос, но доволен ли сте от това, което имате като цялостна група от играчи и широчината, с която разполагате? Да, със сигурност, ние имаме широчина, ние имаме и качество. Ние имаме един добре конструктиран отбор, на който може да разчитаме. Хора, които могат да стрелят от дистанция, да застрашават вратата по различни начини. Ние вършим доста работа да анализираме нашите противници, не само да изграждаме нашата игра. Това е другия компонент от нашата подготовка. Най-важното е, че аз мога да се доверя на почти всеки от моите играчи във всеки един момент, независимо от обстоятелствата, и в крайна сметка се опирам до това, което ще бъде най-доброто за отбора във всеки един момент, срещу всеки един съперник, във всеки един двубой. Днес го направих също и най-радостното е, че успяхме да победим. В крайна сметка имахме хора, които се появиха в последните минути на този двубой. И е важно за нас, като хора, като Ману, който се появи на края на двубоя, успя да отбележи. В предния двубой той стартира като титуляр и успя да го направи, така че изключително радостен съм, че имаме хора, които могат от различни позиции, в различни моменти от двубоя, да оказват влияние върху срещите. Препятствията пред Лудогорец в Европа стават все по-трудни и по-трудни. Олимпиакос в следващия двубой. Знам, че е рано за детална информация от вас за следващия ви съперник, но колко голямо е това предизвикателство. Аз не мисля, че можем да кажем това препятствие е толкова голямо или пък не толкова голямо. В крайна сметка всички знаете колко голям тим е Олимпиакос. Най-важното нещо за нас обаче тук в Разград е да се подготвим за това, което ни предстои в събота. Да се подготвим генерално и физически, и тактически. В крайна сметка обаче аз бих казал така, няма отбор, от който ние следва да бъдем оплашени, от който да се страхуваме, да се надиграваме. Ние сме отбор, който иска да има топката в себе си, да се надиграва, да показва колко е добър и да вълнува своите привърженици с футбола, който играе. И в крайна сметка, както аз съм свикнал да казвам, щастливия играч е добър играч.